Средно общо образователно училище Панайот Волов. Почти няма шуменец, който да не е свързан с неговата история. Сава Доброплодни, Добри Войников, Васил Друмев, Панайот Волов, Иван Богоров. Своя отпечатък в новата история на Средно общо образователно училище Панайот Волов оставят Александрина Милчева, Гинка Гичкова, Астор, Борислав Герончев, Венета Вичева. Днес Средно общо образователно училище Панайот Волов е запазило изкритата възрожденски плам и е с нов, съвременен облик. Тук, заедно със своите преподаватели и възпитатели, ще откриете мъдростта на науката и ще начертаете своето бъдеще. Ние предлагаме Възможност за целодневно обучение, уютни класни стаи, игротека, мултимедиен кабинет, физкултурен салон и спортни площадки, консултации с педагогически съветник и психолог, столово хранене, както и разнообразни форми на свободно избираема подготовка, обучение на английски език, детска вокална група Чик-Чирик, баскетбол, възможности за извънкласна дейност, екскурзии и отдих след природата. медицинско обслужване и зъболекарски кабинет. Средно общо образователно училище Панайот Волов е училището, което заслужава и очаква вашето дете. Средно общо образователно училище Панайот Волов. Доверете ни се!